Христос, не бъде страхливец в Неговата кауза. Заради Христос стойте така, като че ли гледате отвътре в отворените портали на Божия град. Тоест, вперили поглед там, основете се, застанете твърдо на позицията, на която Господ ни кани. И в края, докато Павел внимавал да поставя пред своите новообърнати ясното учение на писанието относно правилната поддръжка на Божието дело, т.е. плащате се десятъците, давайте дарения, докато той твърди за себе си като служител на Евангелието, че има власт да спре да работи на светска работа като средство за себеиздържането си, то все пак в различни моменти от службата си във великите центрове на обществото, той се занимава с занаятчийство за собствената си поддръжка. Т.е. упражнявал своя занаят. Палатки правил с нощи, говорихме за това, за да може да се самоиздържа. Имаше някой, последен слайд, имаше някои от онези, които се противопоставяха на труда на Павел със собствените му ръце, като заявяваха, че тази работа е несъвместима със службата на Евангелието. Не може ти да правиш палатки и да бъдеш проповедник на Евангелието. Не става. Защо Павел, служител от най-висок ранг, трябва да свързва механичната работа с проповядването на Словото? Не беше ли работника достоен за заплатата си? Той сам Павел го беше казал. Да, защо трябва да прекарва времето си в направата на шатри? Време, което изглежда на пръв поглед, може да се използва за нещо по-добро. Това беше последният слайд на тая първа част. Утре сутринта ще продължим. Господ може да се погрижи за всеки един, който какво е готов да тръгне и да служи, без да очаква обязателно някой да му плаща месечна заплата или седмична заплата. За това служим. Господ търси да намери хора, които ще упражняват своя занаят или някакви свои способности или таланти или умения. Ще произвеждат ресурс, с който ще си посрещат нуждите да се самоиздържат и в същото време ще отделят качествено и количествено време за служене и разпространение на Евангелието. Служене на ближните и разпространение на Евангелието. Господ търси такива хора. Аз вярвам, че все повече и повече хора измежду редиците на нашата църква ще се размислят върху това и ще търсят начини как да тръгнат да живеят в тази посока, защото това е един цял нов стил на живот. Това е един нов начин на съществуване. Повяра. Господ да ни благослови и днес, защото Той има начин как да се погрижи за всяка нужда. Днеска е петък, може се помолим също Господ да помогне да се приготвим на време за петъка. Особено ние имаме доста работи, кухня да знаете, трябва двойно да приготви храна. Така че да се помолим, ако искате тая сутрин, като се изправим сега. Затова Господ да благослови почивката и трудът на всички ни през този ден.